Добре, без ръци, гърци, трябва да ги вкараш така, ще бутам. Не е така, така не мога. Добре. Айде, почва. Ооо! Удрайте си, шамари! Забравих без крака. Удрайте се, шамари! Чакай, няма наистина те. Не. Ножки! Без крака! Който с крака е елиминиран и другия помага. Аз съм съдията! Да, не съм съдия. Ще ми чупиш ногтите, когато платиш, така казвам ти. А ти ако ми щупиш нещо, например, ногтите и Погледни ми тези ногтите. ногти, Дай. ще те убия. Аз сега Денис, ще правя- погледни ми истинските ногти. Но не знаеш. Аз ако си почна, не По-големи знам са какво ще твоите. правя. Ма ти бягаш! Махай се, бе. Аз съм съдията! И тогава съдията трябва да млъкне. Ти имаш веднъж, а така не става изведнъж. Ама бе, тя удара за гърлото така. Без прекъсване! Едно прекъсване и елиминация. Без шамари! Аз започвам. Чакай, някой ще ми държи да гръбните. Аз не мога. Добре. Някой ми даде. Дай ми носа. О, дай ми един ластик, не мога да се бия. От високата ма един. Абе, ножки слон. Не страх. Абе, вие не сядка, държи му. Япим. Ама какво? Айде, ма! Само да ми шипиш ногтите, това е много голям проблем, казвам да си. Аз имам голям маникюр. Съжалявам, не трябваше да се вържа. Не мога да се бия. Да, сбите камбаната. Първи рунд, кажете. Първи рунд! 10 рунда. 3 рунда. Ни топло. На мен не ми е проблем. Чакай. Давай назад, давай, Жасмин, давай назад. Назад кака ми? Който падне седния път, докосне земята, той губи. Ни тепло, хитяне! Така напред! Ей, така напред! Ти видео клипа. Ей, така напред, хитяне! Сестра ти идва? Кака ми? Ще играем земята. Играем. Навън. Искате да играем с Не, аз чак да направя така, дай. Ти побърка ли си? Чакай, няма така ме стане. Хайде, бе! Назад! Ма виждаш как, например, хвани ме. Ти си ме хванал ето така и... Да, и ми опитвам да се измъкна. Аз как трябва да направя? Така. И те ритам в корема и така те боли. Хайде пак. Аз ще бия някъде. Как? Да мога да скарам. Назад! Назад! Айде каза, че можем да вземем. Можем да. Стоп! Първи рунд свърши. Втори ли? Сега.